За първи път от 6 до 16 октомври в България се провежда първи фестивал на френското кино и по-специално в София, разбира се. Това се случва благодарение на Френския културен институт и сега моите гости са именно оттам. Представям ви Мария Конакчиева и Давид Вейзман. Мария ще ни превежда, тъй като Давид е от една година в България и все още не говори така добре български. Bien, le bulgare, mais ça va. Il maîtrise bien quelques mots. Но все пак няколко думи ги разбирам много добре. Кои, например? Браво! Quel mot, bien sûr, je sais dire bonjour, au revoir, des choses très basiques. Знам, разбира се, да казвам винаги добър ден, как сте, довиждане. Такива базата на едно отношение между хората. Добре, да си поговорим сега за повода, по който вие сте тук. До сега в България сме имали много филмови фестивали. В интерес на истината броят им се увеличава през последните години. Защо обаче до сега не сме имали така фестивал на френското кино? Все пак Франция е третата държава най-силна в производството на филми в света. Alors, écoutez, effectivement, ça manquait. Разбира се, това липсваше. Des festivals de films français existent aujourd'hui pratiquement partout en Europe. И мога да ви кажа, че в много големи столици на Европа такива фестивали вече съществуват. Et en Bulgarie, évidemment, ça manquait, il n'y en avait pas. Разбира се, в България малко това липсваше. Et donc Didier Talpin a souhaité, le directeur de l'Institut français de Bulgarie, и всъщност директора на института, господин Дидие Талпин, когато дойде, реши, че трябва абсолютно да се започне с един такъв фестивал и просто това се случва. Реши се, че времето така е дошло назряло за един такъв фестивал. Prêt et les gens étaient prêts pour que ça arrive, ça. Écoutez, il y a aujourd'hui une production de cinéma français très importante. Първо, в Франция в момента има една много силна кинопродукция. On parle de 260 films produits et Говорим за coproduits 250 филма, които са произведени с копродукции местни. Годишно във Франция се произвеждат. Il est donc logique et cohérent d'installer за нас е логично и съвсем нормално да можем да покажем два френски филма, да кажем. Dans un pays francophone comme la Bulgarie. И копродукции в една държава като в България. Един от въпросите, които си бях подготвила към вас, беше именно във Франция в момента усеща ли се нещо като криза в киното, но вие всъщност ни отговорихте. Demandez bien sûr, pour nous c'est important parce qu'il y a une crise mondiale. Est-ce qu'on sent une crise aussi dans le domaine du cinéma en France? Non. Точно обратното ли е? Non, il n'y a pas de crise dans le... Наистина не, няма такава криза. Dans le secteur du cinéma et... Comment vous arrivez à ne pas avoir cette crise? Les chiffres sont là, malgré... Просто като виждам la multiplication du nombre de chaînes de cinéma, защото има de télévision consacrées au cinéma. Много телевизиите помагат на кинопроизводството. Въпреки, разбира се, интернет, в много от тези канали, където се непрекъснато се виждат много филми, винаги има много голяма ауденция. Залите, в които влизат хората, където се прожектират филми френски, с всяка година се увеличават зрителите. Това означава ли, че в Франция така зрителите си обичат френското кино и именно на това се дължи така силното производство на местното кино? Absolument. Les Français, alors qu'ils soient évidemment dans l'industrie du cinéma, qu'ils soient французите, дали са актьори, дали са тези, които произвеждат филмите, дали са зрители, ont conscience qu'il y a une spécificité française. И искат да поддържат тази специфичност, така нареченото френско кино. Des acteurs français ont été dans la rue il y a quelques années pour défendre l'exception culturelle. И даже самите актьори излизат по улиците, за да защищават тази изключителна възможност да има едно различно кино, да го наречем, или специфично френско кино. Mais dans le cinéma et dans la culture en général, il est bon d'investir parce que les investissements sont rémunérateurs et créateurs d'emplois. Даже за тези, които влагат пари в това изкуство, те не губят, защото първо те са добре видяни, защото има работни места и после печелят и пари от това. D'ailleurs, cette économie du cinéma que nous avons développée en France. Тази икономика на киното, която ние развихме във Франция,
s'ouvre à tout un tas de pays grâce aux coproductions. Вече е отворена към много други страни, защото ние правим копродукции. Grâce aussi aux accords de coproduction. Заедно също правим и договори за такива копродукции. Продължава ли да се увеличава интересът от други държави към френското кино, не само към чисто френските филми, но и към копродукции, френски копродукции, съвместни? Bien que le cinéma proprement dit français et vers les coproductions franco. Absolument. Il y a un pays qui s'y intéresse beaucoup et qui a signé un accord il n'y a pas très longtemps avec la France. C'est la Bulgarie. И България, защото преди 10 дни се подписа един много важен договор. Le 22 septembre dernier à Paris, 22 септември в Париж, Vejdi Rachidov, le ministre bulgare de la Culture, et Фредерик Митеран, министъра на културата на Франция, подписаха един договор, за да подготвят копродукции в близките месеци и години между българската и френската кинематография. Казахте, че телевизията също така много помага за развитието на френските филми. Не само за развитието, но френското кино да продължава да бъде все така силно. По какъв начин помага телевизията и можем ли да почерпим опит от това? Bien sûr, la télévision, bien entendu, est une source d'information qui fait la promotion du cinéma. Първо, телевизията може абсолютно много добре да прави промоция на киното. D'émissions en France, par exemple, consacrées au cinéma, qui ont de véritables succès d'audience. Имат невероятен успех зрителски, защото те именно правят реклама на киното. Да. Значи, предполагам, че и ние също така можем да почерпим от този опит. И именно това всъщност ние се опитваме да правим. Специално в нашия сутрешен блок. Много говорим за кино, за театър, въобще за изкуство. 30 нови френски филма ще бъдат представени на сегашния фестивал. Кажете ни с няколко изречения така за най-големите заглавия, които ще бъдат представени. Bien sûr. Alors, d'abord, je voudrais parler un petit peu de ces 30 films. Разбира се, с няколко думи за тези 30 филма. Nous avons donc à la fois des films de fiction, разбира се, има игрални филми, des documentaires, документални, des films d'animation, анимационни, une rétrospective consacrée à Claude Chabrol, една ретроспектива на големия френски режисьор Клод Шаброл, който почина миналата година. Et donc évidemment le festival a commencé il y a déjà 5 jours. Фестивалът почна преди Il reste encore 5 jours pour que les spectateurs et les cinéphiles bulgares puissent découvrir notre sélection. Да продължат да гледат филмите. Ce que je peux déjà vous dire, c'est que les émotifs anonymes, qui étaient donc le film d'ouverture du festival, les émotifs anonymes de Jean-Pierre Améris. Анонимните романтици вече има невероятен успех. Voilà, alors Les Émotifs Anonymes est un succès. Il a été présenté donc. Той е имал голям успех и вече беше представен на откриването на самия фестивал. Benoît Poelvoorde et Isabelle Carré, qui sont les deux acteurs principaux de ce film, ont été applaudis à l'issue de la séquence. Il y a d'autres films qui marchent bien aussi. L'homme qui voulait vivre sa vie avec Romain Duris et Catherine Deneuve, qui a été présenté donc vendredi soir à la Maison du Cinéma. Il y a des films qui vont dont la programmation commence ce soir. La source des femmes du réalisateur Rado Mihailanu, donc La source des femmes, qui est présenté ce soir. Режисьор Радо Михайлов, който е румънец. Каква е посещаемостта? Как оценявате интереса към фестивала? Alors, d'abord, il y a d'abord eu un intérêt des médias très fort pour cette sélection. Разбира се, медиите се интересуваха много за тази нова проява. Това означава ли, че основно представители на медиите посещават киносалоните? Медиа sont les plus présents dans les projections. Bien sûr, ils ne sont pas plus présents. Il y a du public, les salles se remplissent. Évidemment, c'est un succès. C'est un succès
populaire, mais c'est d'abord un succès médiatique et donc il y a d'abord une reconnaissance. За нас, като за пръв път го правим, медиите трябва, разбира се, и те го правят много добре да говорят за нас, за да може това да стане нещо на един такъв фестивал. Да. Sachant que nous sommes allés faire notre marché à Cannes. Като да не забравяме, че филмите са купени, всъщност ние сме ги взели, без да ги сме купили с права, от миналата година, от тази година. Съвсем нови филми. Importante à dire, à souligner, c'est qu'une partie de la sélection de ce festival va donc rester en Bulgarie et sera distribuée. Тези филми после ще бъдат взети от дистрибуторите, които се занимават с дистрибуция на кино и ще останат да бъдат в България. Le public de Sofia est très présent, mais nous souhaitons aussi que le public en province s'intéresse. Защото ние желаем не само софийската публика да могат и в провинцията, българската публика да се запознае с тях. Не е редно хубавите неща да се случват само в столицата. Сега виждаме малко кадри от поне един филм, с който разполагаме. Разкажете ни какво виждаме. C'est quoi qu'on voit là? Alors écoutez, là c'est un documentaire, me semble-t-il. Je pense que c'est un documentaire consacré... alors il me semblait que c'était le documentaire donc, sur Yves Saint-Laurent, mais là je ne reconnais pas la patte. Donc... Ça dépend, parce que Цвети qui a fait, je sais. Oui. Това е някакъв документален филм. В момента не мога точно да ви кажа, защото селекцията се правеше непрекъснато. Но това е всъщност, сега го видях, един много важен документален филм, което е свързано с околната среда и с голямото движение на хората да запазят околната си среда. J'invite vos téléspectateurs à ne pas manquer L'amour fou, le documentaire consacré donc, à l'histoire d'Yves Saint-Laurent et de Pierre Berger. Има един много хубав документален филм «Лудата любов», който представя живота на Yves Saint-Laurent и Пиер Берже, които са били повече от влюбени. Просто това е била една страст на живота на Yves Saint-Laurent. Le livre consacré donc à l'histoire d'Yves Saint-Laurent et Pierre Berger, L'amour fou, книгата също «Лудата любов» между двамата. Има и книга, която е излязла. Как подбрахте заглавията? Търсихте ли по някакъв начин така те да бъдат адаптирани към интересите и вкуса на българската публика, да кажем? Absolument. Nous avons souhaité d'abord donner la priorité aux films récents. Разбира се, искахме на всяка цена да има нови филми, които са произведени последната година. C'est évidemment pas un exercice facile защото не е лесно да се изберат, защото pratiquement au même moment à Paris et à Sofia. Защото те трябва да излизат почти в същия момент в Париж и в София. Des films qui ont connu donc un grand succès и които имаха вече голям успех в разни кинофестивали във Франция. Qui ont reçu tous les éloges de la critique à Cannes. И цялата критика в Кан беше говорила само позитивно за тях. Et donc, encore une fois, des films avec une certaine variété dans les genres. И всъщност филми, които бяха и разнообразни в жанра. Avec des réalisateurs, évidemment, qui ont des sensibilités différentes. Donc, nous voulions représenter ces sensibilités бяха с различни чувствителности и тяхната избор на решения във филмите бяха различни. Имате ли впечатление от българското кино? Искам да connaissez un peu le cinéma. На мен лично ми е любопитно. Je connais le cinéma bulgare de Kamen Kalev. Аз познавам, например, киното на Камен Калев, филмите. J'ai vu pas mal de films anciens des années 50, des années 60 qui avaient été tournés en Bulgarie. Des superproductions са били суперпродукции за времето си. Très impressionnantes. Много интересни за мен. Qui relatent pour bonne partie l'histoire de la Bulgarie. Защото за мен те показват една друга време и епоха, която за мен не е позната. De découvrir très bientôt ce que cet accord cinématographique passé entre la France et la Bulgarie. Най-интересното ще бъде каквото
този договор, който подписахме преди 10 на дни, как ще се развие и резултатът от него. Et comment le monde professionnel du cinéma bulgare va s'en saisir. И толкова бих желал професионалистите в киното да се възползват от този договор. Вие какво очаквате да се случи в резултат на този договор, който е бил подписан? Écoutez, je vais vous dire, je voudrais que ce qui s'est passé le week-end dernier, je voudrais que ça se passe à nouveau à l'avenir. Това, което се случи миналата събота в София, Наталия Дончева, която е българска актриса по произход, и която играе във Франция и съвсем доста в много филми. Последният филм се казва "В сянката на един флик". Alors, c'est une production TV5, donc TV5, това е TV5, която дава парите за... това е една много голяма телевизия, която е в целия свят и която помага на кинопродукциите и която помага на талантите между Талантите ето и Франция. И сега се надявам, че в бъдеще ще бъде така. Дай Боже. На таланти. Аз много ви благодаря за това участие. Само последно да кажем за нашите зрители. Фестивалът продължава до 16 октомври. Всеки може да посети Кино Одеон, Дома на киното и кое пропускам още? Le festival continue, donc nous avons un certain nombre de salles, vous pouvez les citer, Maria. Кажа, например, че на 14 ще има нощта на франкофонското кино, да не го изпускат вашите. Къде ще се проведе? Voilà, donc nous avons donc la nuit du cinéma. La nuit du cinéma francophone. Всяка вечер ли иначе има продукции? Всяка вечер, навсякъде. Et les Belges. С белгийците и с швейцарците правим и нощ на франкофония. Pour les résistants, à 7 heures du matin, on servira un petit все пак да можат, ако те, които са продължили през нощта, независимо в кой час, но сутринта рано ще сервираме кифлички и пиене. Чай, топло напитки. Много изискано и приятно. On a beaucoup parlé cinéma, il faut préciser quand même aux téléspectateurs qu'on a un événement important ou quand aujourd'hui. Тук говорихме за кино, само искам да ви кажа две думи, че днеска откриваме също една много важна за нас изложба. Avec cette ouverture d'exposition защото изложбата е в новия музей на съвременното изкуство. Творбите на една голяма на един голям творец, Ясен Кавайон, която е от хърватски произход, женена за един дипломат френски и за втори път се представя в България с нейните творби, които са тъкани, текстил, хартия, рисунки. Благодаря ви много за това участие. Изключително приятен ми беше този разговор. Много харесвам такива французи, които обичат да приказват и да се усмихват. Благодаря ви много. Ние, разбира се, за пореден път ви каним. 6 вече мина, но до 16 можете да гледате още доста филми в Дома на киното и в Кино Одеон. Със сигурност ще има интересни заглавия. Сега продължаваме с реклама, след което имаме още един много интересен гост за вас.